Здравейте, вие сте с извънредната емисия новини на BTV. Аз съм Виктория Петрова. Стотици хиляди на националния протест да запалим монополите, блокади на пътища и арести в цялата страна. Протестиращите блокираха главен път Е79 на 3 места. Включваме на живо оттам Ирина Жерева. Ирина, здравей! Добър ден! Намираме се на главен път Е79, точно по средата между двата протеста, този в Дупница и този в Благоевград. В Дупница в 12 на обяд около 2000 човека излязоха първоначално с намеренията да проведат мирен протест. Бързо обаче те блокираха пътя, пробиха полицейския кордон и застанаха на главния път за Гърция. Майки с малки деца пък застанаха пред автомобилите и им попречиха да продължат пътя си. В Благоевград положението излезе извън контрол. Нека да видим какво се случи там. Пътят за Кулата беше блокиран на 3 места – край Дупница, Благоевград и Петрич. 16 години след знаменитите барикади, Дупница отново излезе на протести и затвори главния път. Протестиращите пробиха полицейския кордон и излязоха на пътя с мощни скандирания. 130 лева ток, 140 пенсия. Къде идем да работим? Кой да ме храни? 50 лева лекарства. Къде? Пропадиха ни децата. Децата ми пропадиха. Трябваше да не я плащам. Бързах да я платим и останах с 5 лева. Как ще живеем? Няма да я плащам. И да дойдат да го отрежат. Няма да им позволим. Ще се борим. Ако ще да ме убият. Плащам ток за да циганите, къде не работят и нищо. Къде са циганите? И тази държава, как че дойде циганка, ти им плащаш толкова? Майки с малки деца застанаха пред автомобилите и не ги пуснаха да минат в продължение на час. Справим се благодарение на баща му, защото 20 години в Италия и няма да се върне никога. Сега така се справиме ние. В Благоевград пътят също беше блокиран. Тук 10 000 излязоха на протест срещу високите сметки за ток. Без разрешение от полицията хората излязоха на пътя, а след сблъсъци с униформени 5 бяха арестувани за кратко. В крайна сметка, след няколко минути прекарани в ареста, 5 протестиращи бяха освободени. Един обаче от протестиращите се оплака, че е станал жертва на побой от разярената тълпа. Оплака се, че е ранен. В момента обаче всичко е под контрол, движението е спокойно и в двете посоки. Все пак хората, които пътуват от Гърция в посока София, а и тези, които пътуват към южната ни съседка, нека да бъдат по-внимателни на пътя. Ирина Жерева за протеста на главен път Е79. Благодарим ти за това включване. Протести имаше в общо 35 града на страната. С помощта на кореспондентите ни от страната сглобихме картината. Вижте какво се случи в Бургас. В Бургас над 1000 протестиращи поискаха токът да бъде намален с 50 на 100 с задна дата от декември. С запалена свещ, 5-членно семейство изрази недоволството си от нереално високите сметки за ток. За миналия месец сметката ми е с 150% увеличена. От 100 лева нормално потребление на 250 лева. Като платим и не оставаме на свещи. Фрапиращи случаи на злоупотреби от ИВН доведоха и други бургазлии на протеста пред клона на дружеството в града. Имаме собствен трафопост и собствена мрежа за ниско напрежение. И от енергото продължават да ни начисляват таксите за пренос на енергия и ниско напрежение, за достъп до мрежата. Въпреки опитите протестът да се политизира от местното националистическо движение, много от хората се заканиха да излизат на улицата всеки ден. Това е лично наш протест на българския народ, който се плаща данъците. С нашето удоволство просто да ги обстреляме. Отколкото и кладенеца вода да ни носят, ние няма да им повярваме. Искаме да си заминат. Искаме държавна енергетика. В столицата се стигна и до масов бой между гражданите и полицията.
престъпници! Пазите престъпници! Мафия! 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 Еничари! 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 Премиера Бойко Борисов поиска днес оставката на председателя на Държавната комисия за енергийно и водно регулиране Юлиана Иванова, съобщиха от правителствената информационна служба. Искането на министър-председателя е във връзка с това, че при предварителните разговори преди да поеме поста, Иванова не е информирала Борисов за участието си във фирма, за която в последствие се установи, че е развивала незаконна търговска дейност. Димитър Анестев за протестите в София. Той ги следи от сутринта. Митко, включваме те на живо в извънредната ни емисия. Чуваме ли се? Виждаме се. Добър ден. Чуваме ли се? Здравейте, колеги! В момента се намирам пред президентството, където има няколко стотина млади протестиращи. Трудно е да се каже, те представляват различни политически сили и неправителствени граждански сдружения. Официално искането за протеста днеска в столицата от Енергийното министерство пред парламента, който после прерасна с блокиране на кръстовището на Орлов мост и в последствие се стигна до безредици пред централата на енергодружеството ЧЕЗ в столицата на улица Раковска, е подадено от искането от Фейсбук групата България иска. Информацията получихме преди минути от столичната община, но тук на площада пред президентството се виждат и много скандиращи, които държат знамена на ВМРО, знамена на Атака. Има представители, които държат плакати с искане за национализация на ЧЕЗ, с лозунги "Смърт за монополите". Има хора, които държат лозунги, подписани от партия Сила. Има и лозунги, подписани от България днес, движението, което се обявява също за борба с монополите. Хронологично какво се случи по-рано през деня? В 11 часа пред Министерството на енергетиката на Раковска се събраха няколко стотин души, които потеглиха към сградата на Народното събрание, но по пътя към тях се присъединиха ужасно много хора и бройката нарасна до 5-6 хиляди души. Една голяма част от тях решиха да се отбият към Орлов мост, където да направят блокада, която продължи около половин час, без да има никакви безредици и провокации с органите на реда. После мнозинството реши, че трябва да протестира пред сградата на ЧЕЗ, където се стигна и до сблъсъците с жандармерията. Жандармерията беше избутала хората поне на една пресечка от централата на ЧЕЗ на улица Раковска. Тогава се стигна и до арести. От пресцентъра на МВР заявиха, че към момента няма нито един задържан. Хората, които са били арестувани, които заснеха камерите, са били незабавно освободени, просто са били изведени в страничните улички и освободени с предупреждение да се държат прилично и да спазват обществения ред. След като видях хората, че не могат да стигнат до предверието на сградата на ЧЕЗ, решиха да се отправят към президентството и сега в момента тук има между 800 и 1000 млади протестиращи, предимно млади протестиращи. По-голяма част от протестиращите през деня се разотидаха вече по домовете си и ние продължаваме да следим обстановката. Димитър Анестев на живо от протеста пред президентството. Виждате и в момента масовостта на този протест. Какво се случва в страната в деня на националния протест? Гледайте в ефира на BTV в извънредни включвания и на нашия сайт btvnews.bg. Довиждане!